години, без да те забравя. Цицко, бъде! Чакайте да дойдеш, Цицко, Петър! Цицко, Тоне! Мита, ти ли си? Трайче! Трайче, бе! Трайче съм! Абе, колко голям си порастал, бе, Трайче! Машала, Трайче. Къде си ти нисъл, бе, Трайче? В пижами, бе, Трайче. Тренерки са! Айде. Тренерки! Тренерки Ти ми са, майка? Како си, бе, Трайче? Не, Добре си? Не. За какво? Не памта. Какво казваш? Не памтиш? Не памта. Аз съм бил съж, бе, Трайче, и аз не съм памтил. Колко години ми сега, Трайче? Женец си? Имам 20 години, имам 2,5 деца. Чакай, бе, какво? 2,5 деца? 2,5. Добре. Казваш, че имаш проблем. Има, не памта. Аз съм бил също като теб, Трайче. Ама сега, гледаш, памтам. Ама има хапя за таква работа. Има хапчина? Пием ги аз. Пиеш? Пием ги. Памтиш? Много памтам, да ти кажем право. Како се викат? Както си казваше. Види така, на твоята тераса имате врекя на астала. Имаме. Има ли трева вътре с дупки? Има дупки. Виси нещо долу така червено. Виси. Знаеш как се казва това? Череса. Не бе. Како беше това? Вижда? Не бе, какво казваше вижна? Мулката сега го знае. Аз памта добре памта, ама това беше съшлак. Мамка ти го мъчкаше, в устата го става с шекер, съшлак. Мама се яде. Ягода. Ягода. Как се казваха ти таблетите, хаповете, ще ги пия аз за пантене? Как се казваха?